Здравейте на всички! В днешното видео ще ви покажа как да преведем пари към брокера VX NextGen. Сега ще ви обясня как става плащането и с биткоини. Както беше и това плащане, отиваме на трейдинг акаунт. Ако все още нямате никакъв акаунт, трябва да кликнем отново на Add New Account. Ето, примерно, можем да кликнем още веднъж и отново си създадохме един нов акаунт. Ето, виждаме, имаме още един трети акаунт, който ще се брои за следващата седмица. След което отиваме на депозит и избираме биткоин. Тук горе трябва да изберем в кой акаунт искаме да преведем парите. Кликваме на биткоин, избираме сумата, избираме паричната единица и кликваме на продължи. След което в общи линии е това с биткоина. След това ще получим имейл, подобен имейл с биткоин, волята на който да преведем съответната сума. И след това отиваме си в нашия биткоин портфейл, избираме сумата, която искаме да преведеме, поставяме този биткоин номер и превеждаме пари. Съответно не трябва да забравяме, ако сме свързали или в зависимост от волята, да потвърдиме плащането. При мен стана в рамките на 1 час. Парите бяха в моя акаунт. И с биткоин е 0,5% таксата, с моментен превод 1,5%. Най-изгодно е с банков превод, който трае 1-2 работни дни, но пък е без такса. Това беше от мен. До следващия път.